Събрали сме се в Световния ден на философията, за да представим на първо място новото издание на Фондация Комунитас на лекциите на Йозеф Бухенски, четени по Българското радио през 1958 година, но и за да поговорим въобще за пътищата към философското мислене. Институционализирането на този ден като Световен ден на философията има близо почти 20-тина годишна история. В документите на ЮНЕСКО по този повод се подчертава, че философията е дисциплина, която насърчава критичното и независимо мислене и е способна да работи за по-добро разбиране на света. На мен ми се ще в началото обаче да обърнем поглед към думите на самия Бухенски за мисленето и философията. В своето великолепно въведение в философията, както го нарича преводача професор Георги Каприев, пътище към философското мислене, въведение в основните понятия, Бухенски казва, че една от най-важните функции на философията е не нещо друго, а защитата на истинското мислене от ентусиазираното блуждаене и глупостта. Първо нека да кажем нещо за Йозеф Бухенски. Той има биография, по която може да се направи сериал в няколко сезона. Роден е в територии тогава в Руската империя. Под така очарованието си от Съветската революция бяга от там, след което влиза в Американския орден, след това участва в войната като офицер в полската, френската и английската армии, след това става професор в Швейцария, където основава института по съветология. Думата съветология е негов продукт и там прочутата 20-томна енциклопедия, свързана с марксизма и ленинизма и неговите практически измерения. И негово дело, той е издател на това нещо и на още десетки книги. Много е важно да кажем, че той е от полската логическа школа. От полската логическа школа, която по това време е може би най-силната логическа школа в света, поне по моето скромно мнение. И той е наистина перфектен логик. Но заедно с това, този перфектен логик принадлежи на, както философско изповедание, принадлежи на томизма. Ние казваме неотомизъм, но неотомистите, като чуеха неотомизъм, се дразнаха. Те твърдеха, че са томисти. Така че, томисти. Един особено елегантен томизъм, един неагресивен томизъм, в това въведение само познавача може да разшифрова томистските му пристрастия. Ще дам се малко пример за едно от тях, но примерно, когато той казва, философите говорят за битие, но аз предпочитам да говоря за биващо. Говорим за истина, но защо не говорим за тая простичка дума истинно? Той въжда трансценденталите, но това го усеща само познавача на томистите. Изключително елегантен, неагресивен, особен респект и към онези, които критикува. И към онези, които критикува за него, философстването е едно действие, характерно за всеки жив човек, както казва той. Едно усилие, което обаче, да, е усилие, което не е нещо спонтанно, което така е всекидневна работа. И той всячески се стреми да го поощрява на всичките му хора. Включително в тези, които не харесва. Любопитно в тази книга е, че тя не започва с философията. Радиолекции, 58 година, Баварско радио, лекции по 27 минути. Първата му лекция не е философията, както би следвало се очаква, а е законът. Защото една от важни задачи, които Бухенски си поставя, е да ни каже с какво всъщност се занимава философията. Защо философията е нещо различно от всеки други дисциплини, и който чете книгата, ще види, той казва, не е литература, не е изкуство, не е това, не е това. Философията е философия. Така в закона той казва така. Всички говорят за закони. Всички науки през някакви закони изследват своите предмети. Никой не задава въпроса, какво е това закон? Какво представлява закон? Защото това е работата на философията. И използвайки този ход, той продължава по-нататък и показва, ето тая триада. Идеалното съществува, казват философите. Обаче, съществува самостоятелно,
съществува в реалното или само в мисълта. И това е финалът на главата за закон. И оттам нататък той ще почне да ми обяснява какво точно е философията, с какво се занимава, на къде отива, на къде върви, с една особена грижа за философията. Дори когато е такова, марксистите са му страничен персонаж на него. Съвсем периферно се занимава с тях, но много повече се захваща с позитивизма, с това, което по-късно ще бъде наречено аналитична философия, показвайки безизходиците, към които тези философски течения ни водят, но ги показва внимателно, показва ги елегантно, благодари за показването, практическото демонстриране на това, което на немски се нарича Зак Гаса, а на български се нарича Кьосокак, към който те ни водят. Но трябва да се благодари на тези, които показват пътищата, по които по-нататък не бива да се върви, а както казва Хайне в прочутото си въведение към книгата за философията и литературата в Германия. И аз за това съм написал и продължавам да твърдя, че това е едно от малкото блестящи въведения на философията. Ясперс е предучител. Това е друго велико въведение в философията. Пак радиолекции. Пак радиолекции, пак горе-долу по това време. Но това е стара немска традиция. Преди 23 години 100 годишният Гадамер направи телевизионни лекции. И те хищни бяха лоши, впрочем. А това е едно търсене на мислещи хора и привличане на мислещи хора. Знае към кого се обръща, знае какви дефицити има се запълват и затова работи внимателно, работи с хумор, работи с смешни примери, всекидневни, от които после тръгва и завива към някаква много важна философема, толкова елегантно, че чак не разбираш колко е рязък за ворката. Така че Бухенски с тази книга не ви казва от утре всички да четат Тома от Аквино и който не е съгласен с него, анафема. Нищо подобно. Нищо подобно. Той казва, мислете с главите си. Голямото послание в тази книга е философията е дело на разума, на разума и на разума. Точка. Всичко останало отвъд, отстрани, къде ще да е, но не там, където трябва, за да се философства. И в няколко от главите на финала той казва, и тук разумът стига до своята граница. От тук нататък се преминава нещо, което е различно от разума, за да може да се отговаряме на въпросите, които сме си задали. А това е важно. За философския разум е изключително важно да знае силата си, а тя е много сериозна, и да знае границата си. Да знае философа да каже не знам там, където не знае. На мен ми се ще да прехвърля разговора и към въведението на Ясперс. Направи ми впечатление, че в тази книга дело на един доминикански монах почти не се споменава думата Бог, като изключим последната глава за абсолютното и последната лекция по-точно за абсолютното. И ми се струва, че това е една, отбелязвам аз от разликите между двете въведения, защото в книгата на Ясперс има, например, една от главите се казва идеята за Бога, друга глава пък се казва вяра и просвещение, в която между другото Ясперс говори за фалшивото просвещение и за чистото или така истинско просвещение, за което е ясна неизбежността на вярата. Така че, професор Тодоров, другите разлики между двете въведения, вие сте преводач на едната книга и редактор на другата. Малко ме слабате неподготвен с вашия въпрос, защото аз позабравих какво беше написал Ясперс от неговото въведение в философията. Много години минаха от тогава. Разбира се, след това съм работил семинарно с тази книга, но не ми е в ума цялото съдържание. Днес, като си мислех за тази вечершното събиране, много се чудих какво всъщност мога да кажа, така че то да предизвика интерес и да има стойност. Не е много. Първо, защото моя принос към това издание е изключително скромен. Значи, преводаческата работа беше така направена, че я има 10-15 места, където аз съм се намесил
и то по много такъв дребен начин, няма. То си беше свършено всичко. Все пак обаче ми се иска да отбележа две неща. Дали на тия премиери обикновено смисълът е да кандидатисаме публиката, първо да си купи книгата и второ да я прочете. Опитваме се обикновено да кажем, да хубава е тая книга, вземете я прочетете, отделете време за това. Аз съм изцяло в жанра и казвам, купете си, ефтина е и я прочетете, защото е хубава. Нека и кратко, освен това, Жоро е прав. Няма да отнея много време. Но все пак има две неща, които ми се струва, че са важни и читателя ще ги забележи. Първото нещо е това. За мен е много завладяваща мисъл тази, че философията не е нещо, което предполага някаква интелектуална привилегия на този, който я практикува. Тя е нещо за всеки. Всеки има достатъчно акъл, за да се отнесе към философски въпроси. Само че ние не винаги се отнасяме към философски въпроси и далеч не всички хора пък са готови да си посвещават времето, да не говорим за живота и така нататък на философски въпроси. Защо? Защото философските въпроси, те не са естествени въпроси. Сега, ясно е това, че едно е да питаш колко е часа, друго е да питаш като Августин какво е време. Значи философските въпроси са от по-особен вид. И до тях всеки може да се докосне, стига живота да го доведе в такава ситуация и тогава той има всичките средства разум достатъчно за да се отнесе към тези въпроси. Другото важно нещо, което ми се струва, е, че Бухенски е от тези сръчни автори, които въвеждат в философията, като обясняват смисъла на въпросите. Точно, защото не са естествени философските въпроси, той се чувства длъжен, и това го правят наистина силните автори, да обяснят, що се питат хората такива работи. Що ги интересува, какво е това закон, нали? Що ги интересува, какво е това общество. И когато до някъде си изясни въпроса, оттам насетне човек може да си подреди постойно си отговорите на тези въпроси. Другото важно нещо, което ми се вижда, тук е веднага колеги са забелязали, че той работи по понятийни ядра. Виждате, че всяка от лекциите има такъв понятиен център. Тук той е абсолютно верен на едно пра-старо философско задължение. Именно рефлексивното използване на думите. Няма думи, които, така да се каже, да са монопол само на философията. Категориите, с които ние си служим, са често и всекидневни думи. Сега общество е и всекидневна дума. Разликата е тая обаче, че когато използваме тези думи във всекидневието, ние ги използваме интуитивно. Тоест, уповаваме се на езиковата си компетентност и на езиковата компетентност на нашите слушатели. Тоест, допускаме, че хората знаят, разбират или имат достатъчно разбиране за това какво е закон, какво е общество и така нататък. Философската работа обаче е малко по-особена. Когато всекидневните думи влязат в философски размишления и в философски теории, те трябва да се използват контролирано. Тоест, трябва да има рефлексивен контрол, така, щото размишлението да бъде прозрачно и с него да може да се спори, да може читателя, слушателя да каже, бе вярно е, не е вярно, да се отнесе към него самостоятелно. И това е призива на Бухенски. Когато използваме понятията рефлексивно, когато ги изясняваме, това е добър начин да навлезем в философската проблематика и да създадем философска среда около нас. Т.е. да поканим и другите за разговор върху тези понятия, така че да могат и те да се отнесат към тях и да влязат в този разговор.
Това са двете неща, които имах да кажа. Изясняването на въпросите и рефлексивната работа с понятията. Както вече стана ясно, според Бухенски, човекът е определен за философстване, независимо дали го иска или не, добавя той. Но обръщам се тук вече към професор Кръстев, който е ръководител на катедра история на философията в Софийския университет. Притежава ли философското мислене характера на прогресиращ процес, подобно на науките? И можем ли да кажем, както между другото се пита Яспер, че днес сме стигнали по-далеч от Платон? Защото от една страна е масива на научното знание, което се натрупва, но от друга страна е само философстване. Какъв е прогресът в философията, ако има прогрес? Защото математиката очевидно има прогрес, в физиката има прогрес, в химията, в психологията, в философията има ли прогрес? И какво се случва този прогрес? Бих искал да отговоря индиректно с някои кратки коментари към начина, по който Бухенски процедира при разглеждането на основни философски понятия и проблеми. Това, което най-ме впечатли, е точно в начина, по който той представя изключително трудни проблеми, върху които хората са мислили хилядолетия. По принцип е много лесно, но и много трудно да се пишат въведения в философията, особено ако тези въведения са кратки. Лесно е, защото информацията, която се предоставя, изглежда сравнително общо достъпна. Не е много детайлна, няма изключително сложни аргументативни структури и прочие. Но е много трудно същевременно да се направи по майсторски начин. Кратко въведение в философия. Това, което ме впечатлява особено силно, е балансираната позиция на Йозеф Бухенски. Да се направи добра история на философията или кратко въведение в философията, без уважение към тези, които мислят различно, е почти невъзможно. Ако се окопаеш в някакъв лагер и кажеш всички други не разбират, що е философия. Само тези от моята школа, от моята традиция, само те разбират. Това въведение, което ще направиш, предполагаемо, ще е много слабо. Просто няма да се да се чете. Бухенски въвежда постепенно през различни позиции дискусиите, хилядолетните дискусии върху проблемите и показва огромно уважение към различни традиции. Философията не е нещо, което може да се затвори в една традиция. Колкото и добра да е тази традиция, колкото и мощна, колкото и може и хилядолетна да е тази традиция, не може една философска традиция да изчерпи философията. Философията е по-голяма от всяка школа, от всяка традиция. Защо е така? Отчасти ни казва самия Бухенски, една много хубава теза, според мен е на страница 44. Нека покажем, че съм чал текст. На страница 44-та той казва: действителността е страховито комплексна. И истината съответно за нея е страховито комплексна. Ако предлагаме прости решения, тези прости решения почти сигурно са неистинни. Ние имаме желание за прости решения. Да си спестим времето, да разберем каква е същността на света, добрия живот и да правим други неща. Обаче е трудно, много трудно. И затова няма прости решения. И затова той показва също, че прогресът в философията не е прогрес, който се постига от една школа, а от най-различни традиции. Това се демонстрира в текста с авторите, които цитира. От Платон, Аристотел, през Тома, Декарт, Хюм, Кант, Хегел, 20 век, Хусел, Шелер, например, той казва с огромно уважение: не говорете за ценности, ако не сте чели Шелер. Защо ще говорите? Този голям мислител, ако не сте чели Шелер, не сте подготвени. После казва:
Сартър може да е атеист, обаче Сартър е метафизик от висока класа. И така за други, с които той не е съгласен. Казва, идеализмът може да изглежда като глупост. Как така някакво си съзнание конструира света, няма неща. Обаче той не е глупост. Не сте разбрали. Ако мислите, че идеализмът е глупост, просто не сте разбрали идеализма. Така че философията напредва, можем да кажем, чрез взаимната критика, която се упражняват различните традиции. Без тази критика, границите на всяка традиция не могат да се разкрият. Постига ли се истина? Според Йозеф Бухенски, ние можем да се приближаваме към истината. Пълна истина, може би наивно да мислим, че можем да постигнем пълна истина, особено в философията. Както казах, действителността е страховито комплексна и съответно истината за действителността е страховито комплексна. Тези неща ме впечатлиха начинът, по който подхожда палитрата от епистемни модални изрази. Сега това звучи много сложно, не епистемни модални изрази, но това са изрази, които касаят нашата увереност относно истината. Дали сме напълно сигурни, дали се колебаем. Бухенски показва смирение и част от това смирение е причината за това текстът да е толкова добър и въведението да е толкова успешно. И така, що е философията? Това е важно. Философията очевидно не прогресира като науките, което не означава, че философията не прогресира. Начинът, по който Бухенски представя позициите, почти винаги завършва с това как все пак той вижда нещата и как според него е истината за въпроса, който се разглежда или по въпроса, който се разглежда. Така истината не е една определено, внимателно структурирана наука, но все пак философията е наука. За какво е наука философията? Той казва, тя е наука за основанията. Не можем, може да имаме абсолютно знание за основанията, но можем да правим пробиви, да разширяваме хоризонта. И това само по себе си има смисъл. Нещата, които казва за философията, са наистина красиви, аз не бих могъл да ги представя достатъчно. За ценността да се занимаваш с философия, да отделиш известно време за философия. Това е един от най-трудните въпроси. В какво се състои прогресът в философията, ако философията не прави прогрес кумулативен, като в математика, в физика? Много труден въпрос, но според мен е въпрос, който изисква доста по-мащабна дискусия, доста повече време за да се отговори адекватно, достатъчно професионално. Да дадем думата и на Василен Василев, който, както го представи в началото, освен докторант по философия, е преподавател по философия в 19-то средно училище Елиограден, колкото разбрах, тук има доста и вашите ученици. Но освен това и поет, и затова ми се музикант, да, но в случая искам да акцентирам на поет, защото ми се иска, преди да ви дам думата, да цитирам едно ваше стихотворение, което открих днес в интернет, което се казва точно философия. Толкова малко знам, че се срамувам пред своите ученици. Мога да им обясня окъм Тома Кант, но не и защо Земята не променя мястото си в космоса, или пък защо са се появили амебите и мишките, и как тигъра еволюира в котка, защо в центъра на всяка галактика всичко се влива в черна дупка, или защо някои звезди са джуджета, докато светлината е едновременно частица, вълна, метафора, метафизически принцип, и на всичкото отгоре без нея растенията ще спрат да фотосинтезират. Не мога и да им обясня как работят двутактовият двигател и законът за закрила на детето. Не мога дори да им обясня защо винаги трябва да се доверяват на закона за тъждеството и изключеното трето. Дори Бог не мога да обясня. Сломен накрая единствено отговарям, че знам, че нищо не знам, и това е най-ценният урок по философия. Какво все пак знаят философите и философията, и какво може да обясни философията с нейните основни понятия? И тази книга на Бухенски, това въведение, ще помогне ли на вашите ученици?
Аз вече съм работил по тази книга преди тя да бъде издадена, т.е. имаше една част от нея обществото, беше публикувана, тук може би професор Каприев да ме поправи в портал Култура, ако не се лъжа. Да, може би там, да. Всъщност, другия ми колега, който вече не преподава 19-то, Валентин Калинов, той водеше гражданското образование и съответно разглеждаха този текст. Тоест, на мен ми се е случило, когато го замествам няколко пъти да работим с учениците и всъщност винаги това е продуктивно занимание. И може би така бих се опитал да кажа според мен защо. И така да порефлектирам, всъщност бих искал да прочета някои пасажи от книгата, които така поне сега като професор Кънев, аз нямам тази толкова добра фотогенична памет, затова по-скоро ще прочета някои неща и ще се опитам от тях да кажа няколко думи. Основният акцент, който искам да поставя, всъщност е върху въпроса към кого е адресирана тази книга. Сега ще прочета накратко заключението на философията. Но човекът е определен за философстване, независимо дали го иска или не. В заключение имам право да ви кажа обаче още нещо. Въпреки чудовищните трудности, които носи със себе си, философстването е едно от най-красивите и благородни неща, които може да има в човешки живот. Който е влязъл в досег, поне веднъж с някой автентичен философ, винаги ще се чувства привлечен от него. Това го пожелавам на всичките ми ученици тук. И така е някакъв поздрав и по повод празника. Искам само да прочета още няколко кратки пасажа преди да коментирам, понеже това мисля, че също е важно. А що на обществото си позволява лукса да има неколцина философии, макар философията да не подпомагат производството на самолети и атомни бомби, то намира навярно някакъв добър смисъл в това. Защото философията и само тя може да ни предупреждава за безумието, което толкова често ни заплашва от страна на неистинното мислене, крещо се под привидния авторитет на науката. В една от най-важните си функции тя не е нищо друго, освен защита на истинското мислене от ентусиазираното блуждаене и глупостта. И последното нещо, което искам да прочета, само в момент, както ми това е от обществото, последния абзац, както ми се струва днес индивидуализма вече не е значимо учение, големият сблъсък зад партийните спорове и за съжаление зад грохота на бомбите, същественият сблъсък за мястото на човека в обществото е между ученията на Аристотел и Хегел. Рядко в историята е ставало толкова много ясно, колкото днес, каква страховита сила, формираща или обаче унищожаваща живота, могат да бъдат големите философи. С това искам да кажа всъщност, че Бухенски наистина, бих коментирал заглавието на книгата, наистина ни дава някакви пътища, т.е. някакви посоки и той самия още в началото заявява, че няма да се води от някаква безпристрастност, т.е. той все пак ни показва някакво философско поведение, т.е. той стоя на някаква своя позиция. Но както и професор Кънев така много добре каза, с едно уважение. Тоест, ние винаги философстваме в някаква ситуация на диалог. Винаги сме в някаква ситуация, в която искаме да разберем другите и себе си. И разбира се, в този контекст ние научаваме много. Тоест, научавайки се всъщност на това, че много от нещата, които си мислим, че знаем, не ги знаем всъщност, виждаме, че има още какво да се знае. Особено и тук, понеже все пак и кръжок води, и профил в училище. Аз мисля, че тук поне почти всички, които посещават тези занятия, са усетили това, което философията ни дава. Именно, може би, някакво чувство за общност. Но общност, в която всеки запазва по някакъв свой си уникален начин, своя неповторим облик. И от друга страна, според мен е много важно и това подзаглавие, въведение в основните понятия. И според мен всъщност за кого тази книга би била най-подходяща. Може би не за хора, които като мен имат доста все още малък житейски път в философията или хора като уважаемите професори, които все пак вече десетилетия така сериозни постижения са направили. Не, според мен тази книга по-скоро е за студенти първи курс, за ученици най-вече. Защото всъщност ни дава ни различни посоки да мислим как философията от една страна може да се прилага, но от друга страна ни въвежда и въвежда ни в общите понятия, в, така да се каже, ядрото на философското мислене. Тоест, това е една книга, която би могла чудесно да се използва за едно доста добро базово ограмотяване, тоест за
изграждането на една доста добра обща философска култура, бих казал. И нали, оттам всъщност ни дава някаква база ние да надскочим това нещо. Поне според мен това е нещо много полезно. Т.е. да го надскочим в собствените си мислене, в дискусиите, в разговорите, които правим. И всъщност по този начин философията се превръща в креативен процес. Според мен това е много важен акцент в книгата. Т.е. че въпреки че самия Бухенски така изразява едно притеснение, че може би в крайна сметка е станало прекалено схематично и така нататък, аз съм склонен да не се съглася с така, тази негова смирена позиция на автор, защото той показва, че имаме някакви проблеми, тези проблеми ни вълнуват, тези проблеми могат да бъдат актуални и че тези проблеми могат да бъдат разрешавани по най-различни начини. И е въпрос на отделния мислещ човек с своята лична ангажираност към тези проблеми, към настоящето, в което ги поставя, да търси сам и може би заедно с други някакво решение или решение. Наистина много ми харесва, че не става въпрос за пътя към философското мислене, а за пътища. И в тази връзка и като учител, така, нещо, което си мисля, че е много важно, да си задавам въпроса за това какви медии на философско, които посредяват философското мислене, съществуват или биха могли да съществуват. И мисля, че всъщност това ни показва, не знаем, в философията се е писал, освен трактати, имаме поеми, имаме афоризми, имаме какво ли не, филми, нали, какво се сети. Тоест, философията наистина е за всеки и може да, така, да докосва и да преобразува и нали, би могло да има много различни полета, в които тя да се използва. Поне с така, моите ученици работим именно върху това нещо. Тоест върху това, освен философско мислене, да развиваме някакво философско въображение. Защото аз мисля, че без въображение човек не би могъл да мисли философски. Нали? Такова мислене би било стерилно. Всъщност онази философия, която Бухенски казва, че може да е разрушителна, една философия, която се превърнала в нещо напълно стерилно. И наистина, пак искам да подчертая, че според мен това са хората, на които тази книга би била полезна, защото все пак школовката е нещо важно, но не е нещо, което трябва да се идеализира. Според мен наистина Бухенски е намерил перфектният баланс да обясни нещо много сложно на един много прост език, защото все пак слушателите, които нали са слушали тези лекции, все пак, да, може някои от тях да са били дори преподаватели, други може да са били хора съвсем малко заинтересовани от философия, т.е. са съвсем лек бекграунд. Може да имало и хора, които абсолютно си нямат и на идея за какво става въпрос. Т.е. нали, според мен Бухенски в този смисъл е много добър преподавател. И много можем да научим от, нали, от това нещо. И също, нали, това последно бих искал да кажа, аз мисля, че тази книга може да ни замисли за това как ние се въвеждаме в философията, в смисъл такъв, че все пак това е някаква, така може би по Витгенщайн бих казал, някаква игра, нали, чието език ни освояваме, т.е. чието език изгражда някаква нормативна база, нали, нещо, на което стъпваме, има някакви традиции. Ние няма как да правим философия извън това. Ако не се лъжа, тук може би професор Кънър да ме поправи. Все пак имаше един пасаж, където точно това акцентираше Бухенски, че в крайна сметка дори опитите да се отхвърли, да се критикува философията, нали, много лесно всъщност се подхлъзват и всъщност се оказва пак някакъв вид философия. Така че според мен по-скоро нали, трябва да мислим от тази не толкова негативно-критична гледна точка към философията, защото да, наистина тя може да е много изолирана, много чужда, много абстрактна. Хората могат даже с отвращение да гледат на нея. Според мен трябва да се търсят и допирателните точки, нали, които биха накарали хората всъщност да видят как тя практически може да преобразува живота. И според мен, нали, ако мога да се върна към Сократ и да приключа, нали, всъщност това е основният акцент в това сократическо себепознание. Това да изградиш, да преобразуваш себе си. И разбира се, това няма как да стане без диалог. Българският философ Асен Игнатов, ние наскоро посветихме един брой на него на списание Култура. И любопитното при него е, че още в средата на 80-те и в края на 80-те години той заявява проникновено, че комунизмът ще мигрира в фашизъм, а посткомунистическите общества ще имат огромни проблеми с възраждането и на национализма и на фашизма.
Те има ли подобни прозрения и Бухенски в това отношение? Не мисля, че той активно се е включил в анализа на процесите с падането на Кръстина. Той е бил наясно, че това стена ще падне и е знал и как ще падне. Безшумно и безславно. Това му е било ясно. И то много, много преди да го помисля някой друг. Понеже с Асения Натов бяхме приятели, той не ценеше чак толкова много високо своята психология на комунизма. И накрая знам, че е бил подготвил един ръкопис за Русия, за руския комунизъм и за бъдещето на този комунизъм. За съжаление, този ръкопис е унищожен от неговата смърт. И ние няма да може да го прочетем. Но той беше един от хората, които мислеха по подобен начин и се движиха в подобна посока. Сега, аз искам да кажа нещо за това, което и Сашо каза, и Христов, нека смисъл, и Василен. Две неща вързани едно за друго, за развитието на философията. Когато преди малко повече от 30 години подписах на немски, аз използвах по отношение на понятийна философска база, прилагана в теологията, понятието развитие, Entwicklung. Веднага разни църковени мои приятели ми казаха, че не може да има развитие, защото тя истината е една и богооткровена и накъде ще се развива по-нататък. Аз обаче държах на моето, защото ставаше дума за прецизиране на понятийна база и за разгръщане на по-нататъчни проблематични хоризонти, които очевидно за всеки историк на философията. И тогава реших да не споря. Замених думата с думата Entfaltung, разгръщане. И нямаше възражения. В този смисъл, да, може би има става дума за развитие. Аз тук по-скоро бих кандисал на ума на Ясперс, който ми казва, че няма значение епохата, от която се отнасяш към шифрите, но че за разгръщане, и тук съм солидарен с Христо, за разгръщане, прецизиране, субтилност, по-добър инструмент на понятийната база в исторически план, само слепия не може да види за какво става дума. Това е точно така. В този смисъл би говорил за разгръщане, защото прогресът е едно доста съмнително понятие, което подлежи на много тежка критика, особено в наше време, като безусловно позитивно. И това, за което всички говориха, особено Василен, пътища, това множествено число. Тук аз съм много на акъла на моя приятел Андреас Шпеер, още повече тези неща заедно сме ги правили. Той задава въпроса, какво е това философстването? Има ли вярна философия? Единствено вярна философия. Имаше едно време, но те се спомена. Не неблагодарение на хора като Бухенски. Философстването, това са различни пътища и тогава Андреас измисли понятието конвергенция, крехка конвергенция, математическо понятие. Става дума за конвергентни вериги, за разлика от дивергентните. Конвергентните вериги са вериги, които всяка си има своята динамика, своята крила и така нататък, но в безкрайността отиват към една и съща точка. Тази една и съща точка, той като един сериозен аристотелик, нарича по Аристотел мъдрост. Не е лошо да останем при това понятие на Аристотел, ако се сетим, че мъдростта е познаване на първите начала и причина. И това във връзка с казаното от Саша. Не сме тези, които са постигнали истината, защото нямаше да бъде факултет по философия, ще да бъде факултет по мъдрост. Но тъй като нямаме такъв факултет, се задоволяваме с това да се движим по своите за всеки различни конвергентни вериги, редици, отиващи към тази мъдрост или поне сериозно стремящи се към нея. А само един спомен такъв от 80-те години, когато нашите така идеологически изрядни преподаватели, не всички наши преподаватели бяха идеологически изрядни, аз говоря сега за идеологически изрядните, те имаха право да ходят на разни събития, конгреси, конференции извън социалистическия лагер, както те са ни наричаха тази зона. И се връщаха, но бяха, имаха задължение поне за световните конгреси да дават някакъв отчет за това, какви са ги вършили. В тази зала, между другото, е споменане. И тогава те казваха, каквото казваха, и един от тях, сега няма да го спомена, защото покойник, каза, аз влязах в дискусия с Бухенски, тъй като чуеха Бухенски и замръзваха като статуи всичките, но той влязал в дискусии.
И тогава пак покойния, но ще го спомена Дарковски. В типичния му стил, кръстосал крака, така, а той забеляза. В този смисъл, приносът на Бухенски, дори чисто психологически, беше много сериозен. Все пак тук се опитвам да говоря от позицията си не на докторант, не на човек, който минал през бакалавър, магистър, философия и така нататък, а като преподавател, който на така като дневна, на всекидневна база работи с хора в една особено така бурна възрастова група, 15, 16, 17 годишни, които тепърва започват да по самостоятелен начин да размишляват за света, да го откриват, да откриват тази сложност, тази комплексност. И просто някакси от перспективата на преподавател, и то такъв, който все пак е работил с някакъв текст от тази книга, и бих казал успешно, пък и от практиката на моя колега също, смятам, че наистина за тях е полезно. Но аз тук, ако не се лъжа, Мерло Понти акцентираше върху това нещо, че всеки опит в философията е едно ново начало. Т.е. ние винаги отново и отново започваме, навлизаме в нея. И може би затова все пак е любов, т.е. не секва, не постига тази истина. Т.е. има някакви моменти, в които ни се отчаиваме, като не се доближаваме до истината. Има моменти, в които това води до голямо разочарование. Има моменти, в които се очароваме. Т.е. има някаква динамика в това. И може би другото нещо, за което така си мислих, че все пак философията днес и това е процес, който не започва преди 200 години. Това е процес, който започва още 12-ти, началото на 13-ти век. Философията в крайна сметка е някакъв занаят, някаква професия, ти получаваш някакъв лиценз, получаваш някакво заплащане. Това е всъщност, поне според мен, когато философията този, може би, по-съвременен вариант започва в този период, все пак философите се сформират някаква гилдия. Самата дума университет това означава. Тоест гилдията на преподаващите и учащите. Та, според мен, все пак Бухенски някакси, и това като преподавател на гимназисти го казва, някакси разчупва, може би, тази институционална парадигма, в която ние, като университетски хора, се образоваме. И прави философията от някакси по-достъпна сякаш към хора, които са извън. Може би това беше някакъв акцент, който... Но според мен пък е хубаво да се връщаме, и все пак това е нашата работа, нашето призвание, да се връщаме към началата, включително и началата на самата философия. Защото много често ние в хода на работата си бихме могли да забравим всъщност това философия. Това за мен е опасното. Купих си книгата. И моля да ми извините, но използвах Лениновия принцип за диагоналното четене. Така. Попаднах на страница 62, където Бухенски излага 5 тезиса за това какво отношение има философията към науката. И особено ми направи впечатление 5-я тезис, че науката има граници на своите компетентности. Във връзка с това бих искал да запитам, говорим, че философията има отношение и към въображението. Да си въобразим, че Бухенски би изразил мнение, разбира се, обосновано, компетентно, за това дали изкуственият интелект би ни изпреварял в сферата на философията, дали би философствал по-добре от нас. И тогава и сега, с различна сила, интензивност и насоченост, се е правил опит през тогава развиваните физика, химия, сега информатика и така нататък, да се каже, извиняйте много, но цялото това нещо, което вие наричате хуманитаристика, науки за ума, социални науки, това са извинете, пълни глупости. Това е художествена литература. Дайте да обърнем внимание на науката, сериозната наука, която казва каквото има да каже. И тогава и сега философите се съпротивляват срещу това нещо. И аз, през за който стана дума, говори директно за научно суеверие. Има такъв термин при него. Научното суеверие е да вярваш в науката. Впрочем, аз знам един автор от 7 век, който изказва подобна мисъл, той изказва Максим Изповедник. Вярващите в логическите формули, а това ми е много твърдение.
Сега той тук какво ви казва? Той ви казва, че всяка наука има област, ясно, и остави, че има област, аз ще добавя нещо, а всяка наука във всяко конкретно историческо време се развива в определена парадигма, в определен модел, която си има там своите аксиоми, теореми и така нататък. И оттам нататък не може да излезе. Нашия колега Митко Денков говори за хипертеза в този смисъл. Така. Сега за изкуствен интелект, разбира се, Бухенски е от поколението на пишеща машина. Нали ви е ясно? Сега ние обаче вече не сме. И факт е, че около изкуствен интелект има разни тревоги. Ще кажа една, която умни така социолози изказаха на събиране, че за първи път имаме техническо средство, което не заменя физическия интелектуален труд. И това е сериозно. Това е сериозно. Първоначално една оплаха като пред всяко ново техническо постижение, всяка нова спирала на техническия прогрес, от времената, даже от преди Гутенберг, всеки път, като се появи такова нещо, ми изпадаме в стрес. За мен доброто съобщение за изкуствен интелект е, че всички тройкачи останаха безработни. Всички автори на доклади там в ООН, Европейски съюз, ЮНЕСКО, правителства и така нататък, изкуствен интелект може да пише докладите точно на тяхното ниво, стига да не на по-високо. Това го пробвахме с конкретен случай. Сега въпросът е страха и аз даже мисля оправдание страх, е до каква степен изкуственият интелект, аз няма да кажа философства, малко ще обясня защо той няма да може да философства, но ще изкарва тези, ще прави такива интелектуални продукти, които могат да оказват влияние върху управлението на различни сфери на живота. Защо изкуственият интелект няма да може да философства? Защото изкуственият интелект няма памет и въображение. Понеже горе-долу знам какво е памет, той няма паметта, в която ние имаме. Това е специфична селективна памет на базата на интензивност на това, което запомняме, а не на ниво, което дойде. Това първо. А под въображение аз разбирам това, което традиционната философия разбира. Имагинация, производство на образи, то бива репродуктивно и продуктивно. Изкуствен интелект не може да има продуктивно въображение. Значи всичко това, което ние виждаме там като някакви негови открития, това са комбинаторики. И в този смисъл човекът няма как да бъде задминат от изкуствен интелект, дори най-загубения и нискоинтелигентен човек. Друг е въпросът, че ние сме много склонни да изпадме в научно суеверие и да се отдаваме на постиженията на науката, което е страшно удобно, защото науката върши работата и ние представяме пием бира и гледаме телевизия. Ако сведем човешкото добира телевизия и тези две-три работи, тогава има някаква опасност за човечеството. Ако се съпротивляваме и тук на ролята на философите, на психолозите, на социолозите и така нататък, да ви покажа, не разрушавайте човешкото. Защото човешкото, освен традиция, която споменах преди малко, е и нещо, което всички философи на 20 век повтарят, човекът е проект на самия себе си. Той е проектиран. И Хайдегер ще го каже, и Сартър ще го каже, ще го каже, който искате. Имахме един експеримент при няколко години да бъде отнета проектната способност на човека. Според мен той беше драматичен. Слава Богу, преминахме отвъд него. Някакси. И това не бива да се забравя. В момента, в който се откажем от своето проектиране, може би изкуственият интелект наистина ще ни прати на кино. Но аз смятам да не влезе в този киносалон. Когато се опитваме по кратък начин да обясняваме философия на някой, който предполагам, че може би въобще нямаме ерудицията за най-базовите понятия, все пак много често генерализираме, много често стилизираме, но смятам, че щом може да говорим за Бухенски и изкуствения интелект, това е изключително продуктивен автор. Тук смятам, че даже това, което и така, професор Каприев даде като някаква теза, кореспондира и с това, което казах по-рано, т.е. че на философията все пак имаме някакво въображение, т.е. нещо продуктивно. Тук може би няма да е лошо да споменем и що е философия на Делёз и Катари, които именно това казват, т.е. че нали, философията е някакво създаване, т.е. творение на понятия. И търсят ли се някакви нови подходи и форми, чрез които да се въведат тези млади хора в философията, за които съм много радостна, че са тук днес? В общи линии
се опитвам да наблегна върху този акцент с креативността, понеже поне в кръжока повечето хора, които идват, са хора, които се занимават и с някаква форма на изкуство. Дали ще е поезия, дали ще някой рисува, други нали, имат интерес към музиката. Всъщност, миналата година, ще дам един пример, дойде един нов ученик, с който така съвсем случайно се заприказвахме за поезия. Вече на следващата седмица, следващия час, четохме защо Платон гони поетите. Нали след това оттам тръгна една много хубава дискусия с другите за това, що е изкуство. Заведох ги на някои изложби, посетихме един фестивал за перформативно изкуство. Нали, като покрай това търсим и философията и в тези области. Конкретно за изкуството, понеже аз самия се занимавам с такова, по-скоро повече с музика. Бих казал, че ето примерно сега, понеже в 9-ти клас трябва да преподавам естетика. Аз съм на принципа, че няма смисъл да им показвам Микеланджело на презентация. По-скоро ходим в галерии, посещаваме изложби там. Обикновено така договарям да имаме някаква обиколка с куратор, правим някаква дискусия. Миналата година, между другото, бяхме в Софийска градска галерия на една изложба. Кураторката в един момент не знаеше какво да каже, просто защото я засипаха от някакви супер фундаментални въпроси, но на някакви философи, какво да очакваме. И в общи линии експериментирам с това в част да имаме дискусии, които да са максимално доближени до тях, но по такъв начин, по който аз като модератор да мога и да ги насочвам така, защото да усвояват и някакви начини на философско концептуализиране и така нататък. Бих казал, че кръжок като принцип, като формат е нещо доста по-експериментално и съответно малко повече свобода в тази ниша, отколкото в стандартните часове. Все пак и в стандартните часове работя с големи класове, не на всеки му интерес при най-добрите усилия, но ето това, че тук има едни 20 човека от нали, този кръжок и от профил по философия. Нали, според мен е показателно там, например в кръжок, когато правим някакви дискусии, обикновено някой води, някой модерира. Нали, това не съм аз. Аз още от началото им казвам, да няма съм аз. Нали, инцидентно, ако се слуши, окей. Но нали, по този начин аз ги уча на това да говорят публично, да могат да изразяват идеи спокойно, нали, да се чувства, че в училище, което иначе е доста стагнираща институция, защото следва един, бих казал, доста устарял модел вече, поне наблюдавайки това поколение, бих казал, че те имат нуждата от тази свобода, от това пространство, в което могат да не просто да изразяват, но и да бъдат себе си. Аз мисля, това нали, е моя личен опит, защото така и аз съм запален от учител, нали, след това е преподавател в университет, ето като професор Каприев, нали, който имам щастие да ми е научен ръководител. Когато съм си представил, аз когато едно време в 11-12 клас четох механика срещу символика, че това ще ми е научен ръководител. Нали, искам да кажа, че по някакъв начин, щом тези хора са там, някакво желание ги е довело и е много радостно да видя, че тези хора така са готови заедно така, да поемем по едно, нали, едно пътешествие да навлезнем, което разбира се няма ясен край, защото след това те завършват, всеки си поема по пътя, но аз мисля, че приятелствата, които създават, това е най-важното нещо.